Започват поредните 60 минути с музикалния следобед на Тангра. Музикалният следобед. Аз и Иван Ласков. Джингъл ще имат честта да открие този час по радио Тангра. Парчето е Wear My Hat от неговия албум Dancing to the Light. Още Core ще чуем след малко. Ще чуем Brian Ferry, Angel Eyes. И една песен, която се казва The Gift. Изпълнението е на Jim with Ray. Останете с нас на 96,7, часът е 17 и 3 минути. С вас до 18 е Иван Ласков.